И здравейте хора, аз съм Еда, с мен е Форестов. Здравейте! И решихме да снимаме на мъта. И на такива, просто на мапове, така, да се Мапове. забавляваме. Да им сега какъв мап ще напуснем. Ти влезна ли? Не. Долу в описанието може да напишем как се казва мапа, за да може и вие да го пробвате. Той не е Аз нещо преди съм го особено. играл след... Той не е нещо особено, може са... Те могат да се го намерят и... Ще сложим линк в описанието. А, до... Човек, аз пак къде си съм е? с розово... къде там? Чай да дойда до тебе. Какво става? А, Ай, тръгваме. извинете, че сме Ние малко сме къп. само двамата. И сме само И двамата. Фермус. Това ти ганото. Аз толкова ми оставаше. Това е бахче трова. И аз. Медала? Да. Кажи ми, Въобще вие, които гледате, който компютъра изобщо ми е... гледа, защото ние отскоро вземе да снимаме и това за Бога, как ще стане. Така, отскоро И вземе да искам да... снимаме. Имаме едно кратко съобщение за вас. Имаме едно кратко съобщение за вас, обаче моля се Медала да не ме прекъсва. Имам канал в YouTube, обаче проблема е там, че ми е слаба видеокарта и не мога да снимам. Така че горе-долу след около месец, когато си оправя компютъра и почна да снимам собствени клипчета, тогава вече сигурно може повече да ми е популярен. За сега канала ще им се популяризира. Въобще, сега ще се прави реклама чрез medala.bg. Долу в описанието ще е линка на канала ми. Ако искате може да се абонирате. Да, Абонирайте се и за Медала и дано ви Абонирайте се за мен. Дано ви харесват нашите клипове. Да. Дано ви харесват нашите клипове. Ще се постараем да снимем по-разнообразни игри, като MTA, Minecraft, The Forest. Клиповете са забавни. Най-вече. Човек направих 360. Ние нямаме много голям опит в снимането, нали? Човек го свой за едно. Първия. Нямаме Готово. много голям опит в снимането. Аз направих един клип с Евробиус на МТА, на моя сервер. Всъщност, не на MTA, ами на Minecraft. Всъщност да, на Майнкрафт. Къде си? Супер. Медала ще ме чакаш, малко другите да слезнат. Не, аз тръгвам просто. Човек. Не знам, добре ще чакам. Айде, всички тръгват, чакам. Идвайте мен. Хайде да тръгваме да гледаме как го минават. Защо сме с такива проклети скинове, бе? Сериозно? Аз успях. Как успявам само, ако мога да питам, така просто любопитство. Значи, когато караш мотора и с стрелката в същото време... стига бе! Така, добре, моля. Направих 360 с кола. Не! Майко! За малко бе! Няма нищо. С Медала и Рубиус имаме и други клипчета, обаче да е въпросът, че има технически неравности. Има технически неизправности, затова няма да може да я качим, обаче спокойно ще се постараем. Чуваха са погрешни звуци. Ами да, предния клип. Всъщност опитният ни клип на МТА предния беше. Всъщност няма смисъл да го коментирам. Няма смисъл да го коментирам. Да, няма смисъл. Няма смисъл от коментари. Човек в момента, защо не мога подялите да се респауна? Супер кикнаме от сервера. Не натискай продължително, наистина ще кикне. Той че ма кикна, ама... Няма значение никой. Добре. Защо винаги се завъртам като някакво... Тук като някакво едно се завъртам винаги. Enter to respawn. Олег, много искам... Защо си с кола? Отказвам се. Какво се отказваш? За едно нещо. Сигурно
аватара ми почна да се надруса и почна да вижда. И буквално ти беше на целия екран с името Траши Китън около мен. Колко става? Беше около мен. Какво става? Ти тъкмо мина, аз бях и тук. Аз съм Страши Китън, не знам защо. Аз пиша медал в регистрацията, обаче се пиша, по някаква си странна причина се пиша Траши Китън. 82. Което, даже това име изобщо не го знам. И не знам откъде идва. Така. Човек, този мап е една голяма обиколка. Чик, Това медала, моля се, помогни ми да премина през шибания мост. Бързо, бързо. О, бро. Умре ли? Уау, нататък има и лодки медала. Да, така мисля, не съм стигал до там. Сега идвам, спокойно. Как по дяволите мога... Медала само ми дай малки напъстия, как мога да мина? Къде да минеш? Защото това мап почна да ма нерви. Какво ти става? А когато умре, ще чанта на спауна. Хубаво е. И аз нямам голям опит, ама поне се опитвам да правя нещо. А ти не си много... Аз когато се когато се пробвам да го направя, го правя 360 и разбивам председателната. Гласувай за едно. Добре. Гласува ли? Медала. Гласувах. Мисля, че успях да не знам. Инфермус 39. Това мисля, че преди малко го играме. Всъщност, когато беше... Къде си? Когато беше прецакания клип. О, виждам те. Пак сме някакви дърти дядки. И аз така Гангстерета виждам. сме. Така, тръгваме. Гангстерета сме. Давай. И нитро, и газ. Чаем сега, какво ще правиме. Те хора, ако се питате... Това мап е як, бе. Ня. О, да, това Як мап е е, як. да. Това мап е мега зверски. Аз го знам. И преди смисъл... Малко съм... Айди, бе. Уф. Толкова малко ми беше останало. О, супер. До там бях. На 9-то място съм. Остана това, Супер бе. изпреварих това. Всъщност аз много хубаво ги гледам тия места. О, да. Не стана. Уф. Защо паднахме? Защо не можа да реагирам на време? Аз се превъртам. Не. Оцелях. Не, горе. До там бях. Поне стигнах до 9-то място, мисля. Браво, аз искам се... О, топа, че го мина. Траши Китън изпреварих. Какъв ти траши китън, бе? Аз съм медал. Няма медал, обаче обърках се от името, Тъпата защото игра, като ме кръства траши китън. Поради някаква глупава причина. качи ли си някакъв гей. Траши Китън. Кой полярите би се кръстил Траши Китън? Не знам. Разрушителното котенце 80. Това трябва да си някакъв или плейбой, или някакъв бак, че останалия гей. Давай, това е мега тъп. Разрушителното котенце 80. Моля не. Това е достойно за самоубийство. Чак за самоубийство. Не. Тук е ясно, че няма да успея. То се беше ясно още от началото. Не. Обърни жигулата. Успях. Спокойно, народи жив съм. Ако не си наясно, колата се казва Инфермус. Това не ме интересува, защото в момента карам по тъгъл 87 градуса и мислиш, че много пука ли? В момента аз го минах този ъгъл и падам тук постоянно на едно тъпо нещо. Да, вярно е, когато се казва Инферно. Абе, Това бе, сега не трябва пак да... знаят, не са вчерашни като тебе. Вчерашен, кой го каза? Човек, ако знам къде си изтегли да Форест. И да сме наясно, а името ми не съм взел името си от играта да Форест,
Просто това са други причини. Човек, на тебе ли пише? Пак е вдъхновено от игра, обаче... Какво е кажеш? На тебе ли пишат или на мен? Не мога да направя разлика. На кой пишат? На тебе или на мен? Бай, Какво да пише, човек? кога ще сменят този мап? Защото тук ми омръзна, въртя се сам в един шибан кръг. А не пак ме пускат с главата. Господи. Траши Китан 82. Мега якото име, батко. Моля, не се абонирайте за Човечеството мен. не е можало да измисли по-добро име от това. Траши Китан. Най-великото име на света. Кой човек го измисли? Човек, омръзнаме този мап, кога ще го сменят? След 26 секунди, ако не се лъжа. Да, и то. Yes. Айде, сменят го. 5, 4, 3, 2, 1. Гласувай за едно. Не, всъщност за Винаги. 3. Не, Аз за 3, гласувам. за 3, за 3, бе. Аз гласувам за Пак едно. същия мап. Това е бати ганното тъпо нещо. Къде си медала? Виждам това. Да, ясно. Хубаво де, отначало е лесен, но после е труден. Виж, което е на играта. Човек, тия коли са 4 по 4, тия инфермо си, знаеш ли? Не знам. Хубаво, да уж спортни коли са. Водят 4 по 4. О, извиняй, сега се сетих. Сега ли загря моето момче? Да. Ой, Какъв ти е процесор? наравно сме. Коста, аз тръгвам. Какъв ти процесора? Жигуля. О, човек! Виждам та! Човек, виждам та! Спалнаха ме да гледам тебе! Да, гледай сега какво е Давай. пично. Какво е пично Давай, си да. припия. Давай! Падна! Да, ако ти защо що не... Честито подпалване. Ти защо не стигнал тук, бе? Желяз! Бахма. За... Какво ли е това, човек? Желяз бахма. Кой е това? Какво? Желязма? Не, желяз бахма. Какво означава това изобщо? Не знам. Та дума си я измислих. Човек, та дума аз тя казах вчера. Не, това е... Уф. Как виж думата желязма? Медала, как виж думата желязма? Не да знам как беше. Хайде, бе. Ай, хората дума измислих вчера, когато един тапанар, който ни се прави на Iron Man, в смисъл, постоянно ходи са фука и почна иска да... И е някакъв мега запален фен на Iron Man и аз почнах да го наричам желязмата. Да, И тъй като с медала сме в един клас, и той чу тази дума желязма и сега почна да я повтаря желязма. И ако чуете желязма, значи обида за фен на Iron Man, който е мекица. И медал моли се да ни гледа, защото после ще си ме работа с желязмата. Що може да направи? защото си ковел. Какво може да направи желязмата? Вил си ти. Зузу. Ба някакъв тапанар се просто... Представи си някой голям човек да гледа това видео и да мисли, че и той да харесва Iron Man и да го обижда. Това човек, представи си някой... Не, още ще ви кажа след видеото. И как ме изстрелва назад, бе, човек? Това мега просташко. Може да това толкова си. Не, този мап кога ще го сменят, бе? Ай, сменят го. Гласуваме този път за 4. Гласуваме за 4. Добре. Само да, защото гледам някакъв тука Зизо. Един. И аз го гледам Зизото, тапанара.
го тук как играй и се сменя. Бързо за 4. О, супер. Гласуваме за 4. Едно, За 4. За 4. Не, за 2, за 4, 3. нали? За 3, за 3. Аз гласувах за 4. Сега просто. Сложиха Vortex, това е четворката. Ти в кой сървър си? Човек, аз съм в някакъв сървър, където съм пожарник. Карам някакво трабанче от тия древните английските. Да, той аз съм в този сървър, където там. И човек отзаде на това. Чакай, къде до тебе съм. Пред тебе съм. Спри за малко. Отзаде на регистрационния ми номер пише The Forest Wolf. А на мене ми пише... Знаеш ли? Да малумника просташки. Да, това скапаното. О, човек, това е с бемхиксове, това мап. Благодаря, че го избра. Не, бе. Защо поляч съм? Ще извинете за штракането на клавиатурите, сам, че няма как да го изключим. Уху! Медала. Аз съм толкова голямо нупче с това тъпо нещо. Медала. Само да ти кажа едно нещо набързо. Не съм гледал сега вър или някой геймър, който да снима и да не му са клавиатурата. Как можеш поляна да заглушиш клавиатурата? Взимаш и през прозореца. През прозореца. Комета, взимам кола, комета. О, майко. О, човек, бемхикса, хубаво, че с бемхикса караш само малко. Пускам нитро. И се засилвам, да... Това беше бати фейла. Уникален фейл. За мен не бе фейл, защото успях да мина един фанзи. Чакай малко. Траш, Тънчо. Аз успях. Сега тук гледай да се треснеш. Къде си, бе? Къде може да съм? Играя. О, тук взимаш инфермус. О, супер, инфермус. Стигнах до инфермус. А не до... Значи... До Vortex стигна... не, това беше... Vortex, бе. О, до Бемхикс. Пак Бемхикс. Защо Бемхикс пъте? Аз се въртя в кръг като някаква жигула, бе. О, той откъде трябва. Ти не можеш да играеш. Също си извинявам. Добре, аз се обърнах по най-просташкия начин, пък съм толкова пред тебе. Не. О, да, про. Давай нагоре. Сега догоре. Да се засиля. И дай ми го сега, как падам епично, като някакъв пълен нуб. Нупи! Това звучи много педър. О, да. Не. О, добре, бе, добре. Не, край. Аз стигам до едно положение, край, човек. Тук вече това не може да се мини. Извинете за цензурата. Извинете за цензурата, която потребяваме, обаче са претека, че ли вие не сте използвали. О, комет. О, тия колеги помнят. Тия колеги помнят. Сега иди на 7. 7. Супер, не можах да гласувам. Пуснаха пак същия мап. Сега вече, хора, извинете. аз го знам. Сега след Желязко, айде да сме един до друг, бе. Вас па Желязко. Ки ги прикам, иска цяли. Повтарям това. The Forest. И сега, да сме един до друг, бе. Човек, хубаво е, целият ден са движиш то Желязко от нашия клас. После кой ще ме вика Желязко? Да аз те викам Гошо. Целият ден като ходя с Георги и после на те да ти викам. Абе Гошо! Знаеш колко е приятно да ти бъркат името? Чай малко е, трябва шкитам. Чакай малко, бе. Че паднах тук. Ита жуглата. Стой. Чем да взема BMX и идвам. Аз тук ще балансирам на една гума като Джо Прото.
И пак съм даже съм с розово плево. Че? О, мислят за жена. Да, бе. Стига, бе. Да нама спълна до тебе. Добре. Чакай. Добре, до тебе съм. Ба, човек, днеска, знаеш ли, докато беше до туалетната, то желязко какви бисери разсежа, мале. Идвай, бе, просто. Щеш да те разби. И... Скок, подскок. И падна. И не успях. Ти успя ли, бе? Да. Чакай, ма там. Аз сега ще успея. Чакай. И близо съм. Скок. До тебе съм, до тебе съм, айде тръгвам. Виж как мога да... Взимам кометата. Айде, взимай кометата. Тръгвай. Изчакай, ма, къде се засилваш сега? Тръгвай. Гледай го то как се завъртя. Нещастник. Тук пускай пълно нитро. Чакай тук да не паднеш, внимавай. Отафа, бе! Бъгането понесам на пето място. Да, ма падна. Не, просто е така подхлъзнах се. Аз знам. И аз бях на същото положение. Сега чай да взема инферно, да се заселя. Не, вече знам рисковете на мапа. Добре. И инферно. Не успях. Вземам нитро и засилвам се. И дали ще успея? Дали ще успея? Как няма да успея? Бързо гласуй за първия. Едно. Супер. Камиказ. Камиказ. Революшън. Революшън. Революцията на камикадзе. Супер. Сега къде си ти? Там най-отзаде. Най-отзаде съм. Сега не дей да тръгваш. Аз съм с розова кола, както винаги. Айде, тръгваме. Чек, това е мега яко. Аре, бе, аз не взех нитро, бати тъпото. Аз се върна. Сега вече... Аз се върнах така или иначе. Проклета жигула. Нитро! Да. Тука. Да, Revolution. Да. И как, гледай сега, как епично ще падна. Точно на ръба. Как си знаех. Поне оцелях до 8 място. Бай ми, база. Аз съм пред тебе, аз съм на 6-то място. Трашки кит там. 80. Не. Спри! Не, бърни се. Моля. Косте. Добре, хубаво. Инфермосче, сега сменят мапа. Ако да направя, мога да се опия това нещо. Първия. Първия. За някакъв си екстрим сила. Сандмастър. Пак на това пише да Форест Улф. Дали ще има песен? Не. Ще има! Май, така мисля, не. Къде ти си до мене? И аз пак съм с розово и лилаво. Дали ще има песен? Има и не. Ще има купи ми база. Какво става? Така. Како съм секси само? Како съм? Не. Хубаво да е. Как съм ти вземихте викат някакви мръсни говеда, аз не успях. Ще наречеш баба ми Гошо говедо. Ай се керо тока, бе! Къде за тебе съм The Forest Roof. Какво става? Само да знаете, тъй като сме начинаещи снимането на геймплейове, и понякога в суматохата може да се объркаме да почнем да казваме на
като един от първите прототипи, който паникьоса Това ми по едно време на е! Майнкрафт и почнах да крещя Гошо, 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 Гошо! И ще е много тъпо. Да, и аз ще гръмна като някой говедо тук. Сменят мапа, беше толкова як и е толкова лесен човек. Едно. Ами за първия, да. Супер! Дали ще има песен? Защо сме момичета? А? Чикай, има някакъв да Христа Про, да не е нашия човек. О, нито. Умрях като идиот. Стига, бе! Голяма. Те тъпи ресори тъкна ме дразнят. Ай, тук един съм пусна къде. О, Човек, това е с задно за... не, Това е с... Това, този джип също е 4. 4 по Да, 4. 4 по 4. Знаеш как можеш да разбереш? Натискаш двата, кое ще за напред. Не знам. Добре. Баба ми Гошо. Айде, бе, Ели, се това съм пала пусна се като някакво случи. тук. Бати тъпото. Айде. Да, той е на много хубаво място да спам. Сменят мапа. Еба, как се блъскаме на едно и също място е. Гласувай за едно. Да. Първото. Leon Ultimate. Аре, дано поне той има песен. О, май ще има песен! Песен ще има, май! Холя, холя. Май пак няма да има, май. Ако се не видиш. Къде съм подявалите? Че аз се отдалеч. За тебе съм аз. Вече Виждам те, не съм слеп. Верно ли бе? What the fuck, мам? това е мега якия мап. А тук, това е всичко е невидимо, нищо не виждаме, брат. Аз така как някакво лъпче са. Трас. О, да. Нищо не виждаме, човек. Някой има деца толкова напред. Да, порез. Айде, бе, това. 4 по 4, 4 по 4. Ниските коли си казаха на това. Леките бърками. О, супер! Ма ти сериозно ли? Да не си. Хубаво място съм. Нещо нема кеф тома. Трудно ми идва да му чупем. Кикна, нема кикна. Респаун. Виж бе. Пусти ме по-назаден. Ме дала... То са нещо нема кеф. Сървър или мап? Сега гласувам за друг, не искам. Свине. Мапа или сървър ли? Мапа нема кефи. Аз Щото... тук по някакви пътеки тръгнах. Айде, бе, аз съм също. What the... Това сериозно ли? Къде са? Както и да е, няма значение. Това беше добро, окей. Ресурсите са легнали буквално до край. Добре, да видим сега къде ще ме спълня, дано на някой. Сериозно. О, най-сетне. Успях да го мина. Смен, мапа, смен. Първото. Гласувай за... За две гласувай. Сега За ще две, почне. край.
И сега ще видим. О, първото! Дизни. За първото вече. То е супер. Здравей, трашики там. А, чек, няма никой в сървъра. Вече всички да... Чек, ти си до Напротив. мене. Верно. Гледам така квартичко. Верно. Чек, нещо влак. Какво да си, що винаги да ме... Да фореста път си преде. Нещо се наваква. Ужасно. Не ми лагва. Чек, Какво значи думата лаг, само да попитам? О, кетът на храни. Знам какво значи лаг, бе. Бати, прото съм. Направих едно 360. Ден, бе. Ти си на 13-то място, аз съм на 9-то. Не! Респаун. Да, аз компот по принцип не знам как се прави. Ако искаш компот или да питаш баба си Гошо. Хубаво, ма нямам Тук такава. казах, варишка, че... Оле, що махат мапа, бе? Сменят го. Първото, Just Way. Добре. И да видим Той пак е. го пуснаха на Пак същото. пак същото. Точно. Саката. Саката. Саката, бе, каката. Попелини, айде, баба ми. Чек, ако искаш ли сега след около 5-6 мапа и да приключваме. Навик ли си ме дала? Да. Викаш? Да, човек. Мисля да приключваме вече. Сега минаваме този мап. И като го сменят, ще приключваме. Да, минаваме мапа, пуснали са брячи. Хайде, жадкия кере. Човек, аз съм сам. Трябва да се приземе по гуми. Къде те Христо? Кога ти пропускам? Къде те? Това беше Това беше просто идеално. Ти къде е? Умря ли вече? Умрял съм. 2 на 10-то място съм, умрях вече. Бъде, за какво разправяме? Едно и също място. Бати тъпо. Остава 31 секунди. Не, колкото аз видях. О, не успях. О. Извинете, ударих микрофона без да искам. Човек, това е спълнено. Едно и също място вече 50-60 пъти. Аз се отказвам, това е бати тъпото. Сега пак ще ме разпълня на някакво тъпо място. Някой се е кръстил Кебраса. Сигурно, може да е Кебраса. Не, каза се. Човек някакъв тапанар се е кръстил целувка от кебабче. В смисъл кебаб киса. Нещо такова. Не звучи като нещо такова. Кебаб киса. Ти умря вече. Да. Ще пробвам още един път да се респауна. Айде, вече този мап беше провал. Сега следващия мап, който ще играеме го и вече приключваме видеото.
О, да, сменят го. Това беше от нас, хора. Чакай, бе, какво беше това, не беше от нас? Чакай сега то мап да свърши. Кой? Сега в момента ред го смениха. Да излят тук някакви фермери с тук тия бричтайки. На тебе зареди ли ти вече? Да. На мене още не. О, не къде трабанчета са. Ай, къде да форест? Аре, къде си бе да форест? Ай, къде? Ти за какво бъркаш Не дей постоянно? ми напане. За какво постоянно бъркаш пътя? Тръгвай след мен. Просто карай след мен, защото ти си като... лав пасен. Ей, да всякъде ли има трапове? Ей, спокойно, трапа е, не е толкова. Трапа не е лошо. Ари бе! Спамвай ма. Гле, са! Ако то мап така ма респалва, направо ще се гръмна, братче. И явно на мен нещо ми се бъгна. И това беше от нас за днес, за мата. За днес. Абонирайте се за мен, Надявам се, абонирайте се за мен, Еса. абонирайте се за него и... Чао!